Захарий, трета глава. И Господ ми показа първосвещеника Исус, стоящ пред ангела Господен и Сатана, стоеше отдясно на Исус, за да му се възпротивява. И Господ каза на Сатана: Господ, да ти смъмри, Сатана, да, да ти смъмри Господ, който избра Ерусалим. Не е ли той главня, изтръгната от огъня? А Исус бе облечен в изцапани дрехи и стоеше пред ангела. И ангелът каза на стоящия пред него: Съблечете от него изцапаните дрехи. А на него каза: Ето, отнех от тебе беззаконието ти и ще ти облека в богати одежди. Тогава казах: Нека сложат хубава митра на главата му. И тъй сложиха хубава митра на главата му и го облякоха с дрехи, докато ангелът Господен стоеше близо. И ангелът Господен заяви на Исус: Така казва Господ на силите: Ако ходиш в пътищата ми и ако пазиш наредбите ми, тогава ти пак ще съдиш дома ми и пак ще пазиш дворовите ми и ще ти дам да ходиш свободно сред тези, които стоят тук. Слушай сега, първосвещенико Исусе, ти и другарите ти, които седят пред тебе, мъже, поставени за знамение, защото ето, аз ще доведа служителя си, отрасъла. Ето камъка, който положих пред Исус. На този единствен камък има 7 очи. Ето, аз ще изсека издълбаното на него, казва Господ на силите, и ще премахна беззаконието от тази земя в един ден. В онзи ден, казва Господ на силите, ще поканите всеки ближния си под лозата си и под смокинята си.